Днес ще ви покажа най-зверският маркер, създаван някога, който може да пише върху абсолютно всякаква повърхност. Metalhead. Това е Metalhead на Кринг. Защо е толкова як? Ами защото просто той е универсалният войник. Той може да рисува навсякъде с този металния писец. След малко ще го пробваме върху камъни, дървета. А отзаре си има ето една такава помпичка, която напомпва мастилото, което пръска от тук от металната му глава. Просто е невероятно това нещо. Добре, маняци, време е да проверим толкова ли е як този Кринг, колкото го разхвалих. Той си тече. Напомпвам го. Good to go. Добре, ще го пробвам. Първо е тук. Добре, яко е. Честно казано, всеки един друг маркер до сега щеше да се е прецакал абсолютно. Мале. Добре, бе. Те от